Не трябва да летиме много в облаците. Две победи и две загуби. Има още доста какво да се иска от отбора. Мисля, че има много по-големи възможности този отбор. И се надявам да подобряваме играта още повече. Чакате нов играч, така се появиха слухове в България. Португалец. Не се знае дали ще португалец, че дойде нов играч, но още не искам да говоря на тази тема. Доколко е завършена селекцията? Още колко футболисти очаквате до началото на сезона? Само още един играч очаквам. Иначе това ще гръбнака този отбор, който беше в Астрия. Доволен ли Криспиан от подготовката, победа над Интер? Мисля, че трябва да го питате него. Не, имаше промяна, не е тайно. Значи имаше, вчера ни отмениха полета, което беше доста неприятно. Знаете, се дълъг лагер. Още един ден се удължи лагера. Всеки имаше някакви планове, но реагираха бързо Стар Алианс и макар, че малко се разби групата, някои се прибраха днеска на обяд и са основната група сега идвам. Готови отбор на ЦСКА за битките, които ви очаква в първенството. И как ще коментирате вече това смяната с собствеността на стадиона? Отказаха, прекратиха концесията за стария клуб. И мисля, че си много си изприказва и се изписа. Важното, че всичко се разви добре за нас и ЦСКА ще играе там, къде му е място, на стадион Народна Рана. В събота предстои матч с Удинеза, на който ще се представи отбора. В еуфория ли са футболистите и какво очаквате от предстоящия сблъсък и дали стадионът ще се напълни по ваше мнение? Значи на този матч се види доколко сме готови за шампионата. Мисля, че ще има доста хора. Особено след положителния матч с Интер. Мисля, че доста хора ще имат желанието да дойдат да видят новия отбор. Шампионската титула ли е целта пред ЦСКА през новия сезон? Това е излишен въпрос. И купата, и титлата. Аз не мисля, че има разделение. Това е само на ваша телевизия, някаква фантазия. При представянето на автентичния клуб на ЦСКА АД... Не, ще има ли други въпроси? Благодаря.